Пчелата и водата. Днес е 10 февруари, зимен ден на пчелария под покровителството на Свети Харалампий. Презентацията е изготвена от Сдружение Медът на изтока, град Камено, област Бургас. Добро за теб и нашият регион на планетата Земя. Проектът е инициатива за развитие на АПИ туризма чрез дигитализация в региона Бургас-Камено. Ще се създаде дигитален пътеводител за АПИ туризъм и водните ресурси. Дух на екологична хармония и възпитание в устойчиво развитие за зелено-синьо предприемачество. Проектът ще бъде изпълнен до 22 ноември 2023. Предвидена е дейност за снимане с дрон на маршрутите, където са пчелините и публикуването им в проектния сайт medarka.eu. Пчелите са невероятни животни. Знаете ли, че те съществуват повече от 65 милиона години? Това са 260 пъти повече от хората. Пчелите са единствените насекоми в света, които произвеждат храна за хората, без да я трансформираме. Днес, по стара българска традиция, пчеларите носят мед за освещаване в църквата. Пекат питки, мажат го с осветения мед и го раздават на близки и съседи за здраве. Пчеларите подготвят инвентара на кошера за лятото през този период на година. Знаете ли вътре в кошера дали пчелата работи на тъмно? Отговорът е да. Историята на пчеларството в община Камено. Чували ли сте я? Преди 65 милиона години пчелите са се адаптирали постоянно, за да стигнат до днес. Преди 1000 години древните народи населявали нашите земи, като траки и българи, са почитали пчелите като свещени. След 864 година покръстването в християнство издига пчелата като най-трудолюбивото и ученолюбиво същество. През 1926-1936 година в община Камено за първи път получават професионално образование по курс за пчелари. През периода 1944 година 89-та пчелите са се отглеждали планово от държавата. След 1990 година пчелите се отглеждат по предприемачески начин. А тази година, 2023-та, за първи път се изпълнява на територията на община Камено проект за популяризиране на пчелите и туризма в интернет. Какво е АПИ туризъм? Това е нов вид пътуване, в което пчеларството заема централно място и пчелините стават извори на поука. Кога ли е Световният ден на пчелите? От 2017 всяка година се празнува на 20 май. Има ли доказателства за древността при отглеждането на пчелите по нашите земи? Има. Намерена е единствена в света уникална ловна плоча при разкопки край старата столица на България, днешния град Велико Търново, датирана от 14 век, молитва за здраве на пчелите, изписана с древна писменост, руническа. Тогава пчеларите са почитали своите закрилници Свети Зосим и Свети Пахомий. Българската традиция за покровителите на пчелите според християнството сега в Югоизточна България е Света Богородица и през лятото се чества Свети Прокопий. Има и една много интересна древна легенда. Защо Бог е благословил пчелата да произвежда най-сладкото нещо в света – меда? Защото тя е попречила на слънцето да се ожени. Именно от тогава медът и восъкът се смятат за лековити и предпазващи от болести. Пчелата консумира прясна и солена вода за създаването на своя мед. Това знаете ли го? А знаете ли, че пчелата може да изчезне напълно от кошера, ако е жадна и има недостиг на вода? Защо е нужна водата? Чрез нея тя регулира телесната си температура. Всъщност, пчелите, знаете ли, че пият въобще вода? И то прясна и солена? А как пчелата познава своя кошер? Отговорът е по аромата. Всеки кошер и всяка пчела от този кошер има уникален
аромат. Пчелите предпочитат вода, която е богата на минерални соли. И когато е много горещо през лятото, цял кошер може да изпие за една седмица 1 литър вода, а през зимата те пият кондензирана вода от кошера. Знаете ли, че медът има срок на годност? До 4 години. А пчелният прашец има оптимален срок за консумация до 2 месеца. Това е за пчелата. А как виждат пчелите? Очите на пчелите са изключително сложни. Те имат общо 5. 2 големи и 3 малки. Пчелите не могат да виждат на тъмно. Необходимо им е поне един луч светлина. Пчелите различават 3 цвята – син, зелен и ултравиолетов. Имайте предвид, че хората не различават ултравиолетовите лъчи. Пчелите много харесват синия, зеления и ултравиолетовия цвят, защото ги виждат. Жълтото те не го различават. Прилича им на бледо-зелено. Черният цвят, белият и червеният въобще не съществуват за очите на пчелите. Знаете ли, че има освен опитомейни пчели, които са медоносни, живеещи в кочери и диви? Пчелният рояк, той се заселва далеч от хората и животните в кухини на скали или кухи стволове на дървета. И за разлика от опитомената пчела, не е агресивен, защото няма кошер и не го защитава. И съответно той не жили. Често дивите пчели нямат дори жила. Медоносната пчела е една от първите, която бива опитомена от хората като насекомо. Има е на всички континенти, освен на Антарктика. А в Европа медоносната пчела е обявена за защитен и рядък вид от 2019 година. Колко продукта приготвя пчелата, знаете ли? Знаете ли всяко продуктче дали има полезно действие или е пчелна отрова? Ами полезни са пчелния мед, пчелния восък, пчелния прашец, пчелното млечице, пчелния клей, който се нарича прополис. А от какво пчелата прави своя мед? Знаете ли пчелната и рецепта? Отговорът е цветен прашец, заедно с прясна и солена вода. Как да помогнем на пчелите? Има негативна тенденция. В някои региони пчелите мистериозно изчезват. Може би причината е замърсители, пестициди. А какво трябва да направим, за да им помогнем? Да ги гледаме с грижа, да се опитваме да ги съхраним и да не замърсяваме природата, за да може да живеят здрави пчелите и другите насекоми опрашители на растенията. А с тях да сме здрави и ние. Благодарим ви за вниманието. Този проект е представен от Сдружение Медът на Изтока и е финансиран по МИРК Бургас Камено, програма за морско дело и рибарство. Проект Водните ресурси с фокус развитието на апитуризъм в регион Бургас Камено в контекста на син растеж и популяризирането им като туристическа локация чрез дигитализация. Добро за теб и нашият регион на планетата Земя.